В този урок ще ви запозная с внасянето на подложка, която ще бъде използвана като основа за проектиране на площадковата канализация и водоснабдяване. Но преди това е удобно получената подложка да бъде изчистена от растъри, хечове и всякакви други ненужни обекти, които биха забавили и утежнили процеса на внасянето. Например, спокойно можем да се отървем от тези хечове. Пример. След което да запишем самия чертеж. Как става внасянето? В менюто Файл отиваме на опцията Внеси подложка от DWG или DXF е формата, векторния формат на Autodesk за чертеж. Ето това е вече почистената подложка и започва самия процес на вмъкване. Може да се избегне тази опция, като се цъкне бутона за непитане за шрифтовете. Забелязвате, че процесът на вмъкване, особено на тази ситуация, която е малко по-затруднен случай, по-труден, е доста бавен. И отново ще ви повторя, че почистването на самата ситуация с вертикалната планировка ще ви улесни и ще ускори процеса на вмъкване. В този панел са опциите, които са свързани с местене, увеличаване на самия обект. Тук е единицата мярка на чертежа, т.е. с какво мащабно число чертожната единица отговаря на реална дължина. В чертожните слоеве са всички такива налични, които са взети от подложката. Да приемем, че единицата мярка е 1 метър. Нека да продължим. От тази опция ви предлагам да бъде махната и съответно може да избирате чертежите или слоевете, които да не бъдат вмъкване. Например, нека да не вкарваме осите и този слой очевидно от XRF чертеж. Да махнем и вноса на хечовете, което би ни улеснило за бъдещата работа. Доста е бавен процеса, особено при такава комплексна ситуация с наложена вертикална планировка, части от подземния кадастър. Нека да натиснем. През това време може би е добре да ви запозная с някои от необходимите наредби, които е добре да се запознаете преди да започнете проектирането. А това е за да се избягнат бъдещи конфликтни точки. Това са минималните хоризонтални светли разстояния и вертикални между отделните инженерни проводи. Ето, например, между водопровод и канализация, в зависимост от диаметъра 1,50 до 2 метра. Например, най-дълбоката дълбочина, най-голямата дълбочина на полагане е 2,5 метра, за канализация 4 метра, за топлопровод 2,4. В този случай, поради завишената напречна кормина SN8, би могло и до 6 метра да се положи канализация. Също отстояние между канализация и водопровод 40 см вертикално. Мисля, че след сме готови да внесем чертежа. Ето ви една примерна схема на разполагане на технически проводи по улици 3 или 4 клас.
със съответните минимални. Приключи вмъкването на чертежа. Запишете в таб панела основа е зареден този векторен формат. Значи, може да бъде видим, както забелязвате, може и да бъде осветен, да стане по-ярък. Нека да го запазим да е осветен. Имате три основни панела, мрежи, основа в този, който бях, и разпечатване. В мрежите става самото изчертаване и проектиране и размеряване на инфраструктурните площадкови системи. От лявата долна страна имаме работен лист, който е картния лист, който е вмъкната, където е вмъкната основата и подложката. Имаме и лист, който е свързан с изчертаването на профилите, надлъжни и напречни. Тук може да се задават нови. Имам втория начин за вмъкване на съществуваща подложка, ако например имате хартиен материал, картов материал, сканирали сте го и искате да бъде внесен като подложка. Сега ще ви покажа например нов проект, без значение, в основа. Например, поставяте го, от тази опция може да го вмъкнете. Отново може да си мащаба и така нататък. Нека да се върнем на този файл, който преди малко затворихме. Сега, тук вече може да се каже, че сме заредили най-важната основа с нанесени водни тегла, с точките, където ще заустиме и от точките, които ще водоземаме. Следователно може да продължим към самото изчертаване и оразмеряване на площадковата канализация и водопровод.